благодаря. Сега ще отидем на гости на Радослав. Едно момче, което със сигурност познавате. Неговата история първо възмути с своята абсурдност, а после трогна всички ни с развитието на случая. Говоря за 19-годишния Радослав, който не успя да завърши средно образование, а не успя да го завърши заради административна пречка да се яви на матура, заради тежкото му вродено заболяване, мускулна дистрофия. Момчето беше завършило с много добър успех училище, обаче от министерството не му разрешили матурата да се случи от дома му и така пропуска една година в университет, където иска да учи. Ще се сбъдне ли мечтата му наживо на гости в деня на Рождество от дома на Радослав? Ще включим сега Мартин Георгиев. Марти, добро утро! Честито Рождество Христово! Честито Рождество Христово от дома на Радослав. Добро утро от Велико Търново. За това каква година изпраща повече разочарование или обнадеждение той. След малко към него, първо към майка му Светла. Здравейте! Здравейте! Каква Коледа е за вас тази? Ами малко по-щастлива, тъй като както и вие излъчихте, че Радослав ще се яви на матура. И ще продължим и... Финално, одобриха ли Министерството на образованието той да се яви от вкъщи? Ами, февруари месец трябва да подадем заявлението, сега януари трябва да отида в експектората, да разбира със сигурност как ще стане, надявам се да ни разрешат. Стана ли ясно кой объркал, кой не подал документи, кой не информирал, прехвърляха се едни отговорности между регионалния инспекторат и Министерството или се скъса връзката? Не прехвърляха се го, да. Прехвърляха се от училището до инспектората, до министерството и така нататък. Да, прехвърляха се, но надявам се да е с добра развръзка. Да. Добре, добра развръзка. От Великотърновския университет обещаха да запазят място на Радослав. Здравей, Ради. Честита Коледа. Честита Коледа на всички. Как си? Ами, добре съм. Малко болен от ангина, но вече се оправям. Добре съм. Всички сме минали. Да. Болки в гърлото и сополите, те са най-лоща болест. Да. Добре, как реагира ти на номината, че ти запазиха място? Учиш ли, подготвяш ли се за матура вече? Подготвям се, изненадах се, зарадвах се. Ти съм казал миналия път, просто поначало не можех да повярвам после. Викам ми, става чудесно и... Прочете ли книгата на професор Овчаров, на който си му фен? Да, прочетох я. Също и се подготвям за матурите. И трябва да се представя добре трябва да се представя. Амбициран си, защото сега всички към тебе гледат. Ами да. Защото професор Овчаров и не само. И в Търновския университет. Зад мен аз трябва да се представя на едно горе е добро ниво. Нека да припомня какво искаш да учиш ти. Искам да уча история и археология. Защо? Ами защото ми е интересно за хората, как са живели преди векове и не само като цяло за историята на планетата Земя. Но предимно и хората и за животни преди тях. Интересно ми просто какво е ставало. Професор Овчев ти каза, няма никакъв проблем да учиш археология и археологията не е само копаене на терен. Да, така е. Не е само копаене, има и много офисна работа на пред компютър и не е само. Добре. Какво си пожела ти за Коледа? И предполагам, нищо, че си на 19, радваш се на подаръците за Коледа. Ами да, радвам се. Пожелах си да бъда здрав. И да проходя някой ден и да не се разболявам, както всеки човек си го пожела. И здраве, щастие, късмет. И се радвам на подаръците. Поръчах си там тени неща за археологията и една книга и това е. Друго не. Добре. Много хора сравниха твоята съдба с тази на Стивен Хокинг и красивите умове на световната наука. Каква е твоята амбиция? Мислиш ли в тази перспектива? След висше образование вече? Или едно по едно? Едно по едно мисля да карам нещата. Все още аз мисля не мисля в перспектива, мисля всичко да бъде степенувано. Първо
да мина матурата, после университета и ще видя нататък. Матурата по какво ще и изпит има ли професионален от гимназията? Матурите ще са по български, по литература и специалния предмет, който е оперативно счетоводство. Защото учех в икономическия техникум, оперативен счетоводител. Добре. Ами, дядо Коледът носи подаръци от името на телевизия. Ти подаряваме нещо, което ще ти хареса. Нека си остане между нас. То си мъжки подарък и дано те зарадва дори книжното тяло, което има вътре, защото разбираме, че обичаш книгите. Освен, че си пожела едно по едно и степенуване, какво открити искаш да направиш? Кое неоткрито нещо смяташ, че има в археологически аспект от това, което си чел? Къде искаш да се фокусираш, защото археологията има много направления? Ами, аз точно не съм решил още. Тъй, че преди два дни говорих с мама, представиш ли да намеря град в България и да окръстя на тебе? Такъв, който не е открит. Нещо не е открито. В кое време ти си иска да живееш? Каза, че обичаш динозаврите. Едва ли искаш в този период? Като бях малък, исках, но сега не чак толкова, заради Джурасик парк, там разбрах какво правят. Иначе ми се иска да живее по времето на едно... Там, за първата българска държава. По времето на цар Симеон или малко по-напред. Ти си от царско Велико Търново, така че няма как да не си насочен към царската държава. Да. Добре. Светла, виждаме, че той се вълнува. Какво имате нужда? Защото много хора питат в Коледа, по Рождество, с какво могат да помогнат. Разбираме, че след оповестяването на този първо абсурд, а след това и добра новина, са се отзвали много хора. Да, да, отзвали с доктор от София, който страшно много ни помогна. Издирваше ни в Фейсбук, нали, че търси майката на Радослава. Сега от какво имате нужда за финал? За сега повечето финансово имаме нужда, тъй като маската, която се слага на Ради за 2 месеца, струва 170 лева. Трябва да се сменят на всеки 2 месеца. Лекарствата, които ги пиме, справяме се някак си. Добре, с половин. Става да сте здрави. Това си пожелавате. И сте скромни преди всичко. На гости на Радослав Борисов и успех на матурата. И на кандидат студентски изпит от Търновски университет те чакат. Марти, благодарим ти и на теб и на твоите събеседници. Също стискаме палци на Радослав на предстоящата матура. Сега към новините.